Здравейте, аз съм Стефан и съм член на Младежкия съвет. Сега ще ви покажа как да кихате правилно и как да не кихате правилно. Как да не кихате. Значи, всички хора са свикнали по този начин. Да кихат по този начин. Всеки така е свикнал. Но сега заради тази коронавирус трябва да кихаме по някакъв друг начин и да се познаваме по друг начин. Така. Когато кихате, не правят така, защото като здрависате, пренасяте бактериите към друг човек. Кихайте по този начин. Така не можете да заразите никой. И стойте на 30 крачки от човека до вас. Аз бях Стефан и до скоро!